Здравейте, вие сте с другата реалност. С мен Георги Жеков и днес сме на гости в едно много специално за мен място. Ресторанта Loving Hut, където се приготвят храни единствено и само на растителна основа с растителни продукти. И днес ще си говорим с Краси. Краси е един от собствениците, заедно с неговата съпруга, с нея, с Гери, ще направим едно друго предаване на малко по-различна тема, където ще засегне малко повече храните, докато с Краси сега ще видим на къде ще тръгне разговора. Здравейте. И директно аз започвам с един въпрос, който много ме вълнува, тъй като ние се познаваме сигурно от около 10 на години. Да, може и повече. Да, може и повече, да. Не сме ги броили, защото кой ги брои от 10 нагоре, кой ги брои, да. Но аз знам някои неща така за миналото ти и ми е много интересно как се случиха така нещата, че ти от момента, в който си бил в... нали не се лъжа, че в специалните части на българската армия си бил? Да, в по-специална специалност към българската армия, да. Да. В един момент се насочваш към веганството и колко по-късно дойде и Loving Hut и всичко, което се случва в настоящия момент, защото това най-вероятно те връщам много назад във времето, обаче ти съм сигурен, че по един такъв доста разбираем начин ще успееш да ни разкажеш. Да, всичко просто тръгва от 98 година. 98 година, където виждам една табела, че набираме наемни войници. Аз тогава бях в интерес на истината вегетарианец и без да знам съм влязъл първия наемен войник в цяла България. Влизам, само аз съм такъв. Много интересно, че в интерес на истината, Жорка, тогава разбирам, ако ти съм сигурен, че знаеш тънкостите на тези неща, че една душа слиза и носи със себе си от други животи неща. И ако ти трябва да вървиш по пътя на духа, но въпреки всичко един от животите си бил воен някъде си, носиш и частица от това. И в този живот, може би съдбата иска да те изпита, нали искаш да вървиш по духа или отново да тръгнеш по пътя на война. Тогава винаги съм гледал филми с снайперисти и си виках, тези са борят със злото, нали? И аз искам. И той чува и казва, айде да видиме. Щом искаш, започвай. И в поделението ме питат, ти какво искаш точно? Нещо лесничко, вика, нещо телефонистче, нещо шофьорче на командира. Аз викам, не, кое е най-трудно? Поне чак ме гледат такива. И аз викам, нещо трудно. Той вика най-трудното е снайпирист, разузнавач. Аз викам, добре. Ама вика, там е много бягане, курсови по оцеляване и трябва, вика, малко да си кучи марка. Аз викам, добре. Аз тогава много ходих по планината, Жорка, и много тичах и мислих, че съм готов горе-долу. В смисъл, то човек, когато има и дух, не се страхува от някаква трудност, защото аз не знам точно къде отивах. Но въпреки всичко, когато аз влязах с самото вътрешно мое нещо, беше съвсем различно от цялата обстановка, в която видях, че ще бъда. Значи аз съм вегетарианец, не обичам спорове, водеше ме мира. И в един момент, когато започнаха момчетата да влизат също по тази специалност, всеки разбираше, че аз съм много различен от там. И от тук изхождам, че аз съм бил между границата на духа и война.
Значи аз не можех да говоря простоти, както те. Давах всичко от себе си, обаче там имам медали от състезания по много трибой, многобой и като гледах винаги да съм първи. Но това разбирайки след това, че ме е водило също егото. Давай, ти си първи, нали? Никой не трябва, нито на бягане. Трябва винаги да си в първите редици. Осъзнавайки обаче след години, че това всичкото може да нарани живо същество. Говорил съм с много колеги, които бяха тук към полицайите с качулките. Дядо ми е бивш партизанин и ми беше казал, ти убивал ли си човек? Аз викам не. Започнах мисиите в Афганистан и аз много се ядосвах, че не ме взимат. И в Ирак, в Афганистан. Уж съм първи в списка и току така някой, така им казвахме връзкарчета, кацни на моето място и мен ма няма. И аз се ядосвам, постоянно. Хода, аз къде съм, командир, ти като ми не знам, той е от по-високо ниво. Разбирайки, че Божественото в това време се грижи за мен. Къде би тръгнал един човек, който върви по духа в друга държава? Ние се водихме миротворци, сини каски. Каква синя каска и миротворец с автомат или снайпер? Аз после взех да разбирам, нали, според тебе, само като го изразявам. Ето ти само да чувствам, нали, какво мислиш. Може ли да създаваш мир с оръжие? И един ми беше казал така, Красио, ако ти излезе бременна жена срещу базата и ти кажат стреляй, ти трябва да стреляш. А по принцип снайпериста не трябва да има грешка. Всеки куршум трябва да е цел. Ако си горе-долу добър или среден снайперист. Мисъл по обучение. Аз да не се хваля, но стрелях точно, знаеха ме всички, нали, в поделението. Бях зачислен към командира на ротата. Това значи, че аз отговарям за главните цели при едно военно положение. Трябва да елиминирам само главни чинове. Но всичко това после последната година, когато нещо се обърна в мен към духа, разбрах, че нямаме право да нараняваме живи същества, под каквато и да е форма. И при срещата с някои от духовните групи, аз осъзнах, че моят път не е там. И така получих информация, че наистина, за да не наранява живо същество, трябва да преминеш към веган начин на живот. Това след колко години се случва Това се случва след 9-10 години. Колко от тях в армията? 5 пълни. 5 пълни. Вегетарианец. Аз тези години не отстъпвах от моята позиция. Даже когато сме били на учения в натовски бази, в тяхните столови готвят само миса. Рядко има манджа като наш боб или нещо. Нали? И най-интересното е, че аз когато взимах нещо, ми го сервираха по-точно, те си имат и сервитьори. Сервират ти го и аз си вдигах манджата с мръвка и когато кажех, заменям пържола за натурален сок и вярваш ли, че 100 човека стават от столовите? Обаче аз казвам, аз имам само една. Моля ви се, не ме смачквайте. И идва, който първи дойде, аз му давам пържолата, той ми дава натурален сок. Мисъл, никога не съм отстъпвал, когато се състезавах, минавах само на 3 ябълки
и на 3 ориха. И те се чудиха как може човек да издържа. И аз им показвах, че с по-малко хранене и с истинско хранене, не с преминало прекалено много термична обработка, може да си в горе-долу челните места. След това след тези 10 години срещнахме един много скъп духовен учител, който той е по линията на будизма, но не и към него вече, защото един истински учител прегръща всички. Нали? Както учителя Бейсън Дуно казва, не е важно да прегърнеш един клон от дървото, а цялото дърво. Това е много красиво, чак сега като го изричам да ти кажа някакси целия настръхвам. И аз под бузата. Признавам се, да. И оттам тя създава, по принцип е създала веригата Loving Hut, като да покаже чрез веган храната състраданието и човек да усети, че може да се храни вкусно и здравословно, без да бъде наранявано живо същество. Защото по принцип също казва, че много учители правят лекции, но там влизаш, чуваш и казваш да, но после продължаваш по стария начин. Ни казваш, той говори много готино, нали? Ама чакай да си хапна от сръбска скара нещо. Примерно, да. Примерно. Да. Но за да истинният вегански живот, тази енергия, която ме промени като общо, като същност, наистина тя не е дошла на сила или нещо, а има души, които слизат и много плавно почват да израстват в някаква насока. Нали? Аз затова и тук в Loving Hut е място, където много често споменаваме на хората, че искаме, даже го показваме с наши действия, нали, да сме винаги мили, да им покажем, че едно такова място не е само бизнес. Да го гледам, например, ти влизаш при мен, Жорка, и аз те гледам като портмоне. Ти си формата на портмоне. И аз виждам едно готино портмоне, което само чакам ти да извадиш някаква банкнота. Да, ще прекъсна тук за малко, защото много пъти съм идвал в ресторанчето и казвам ресторанчето, защото нали, тук не е някакво огромно пространство, където могат нали, да се съберат 40-50 души. Напротив, това уникалното, поне за мен една от уникалните черти на Loving Hut е това, че е едно такова пространство, в което се усеща буквално този мир, за който ти ми говориш през цялото време. И аз съм ставал свидетел всеки път, когато съм идвал и съм се застоявал повече време, за това какво ви е отношението на всички към всеки един клиент, без изключение, който влиза. И то се усеща, че е нещо, което идва от сърцето, отвътре. И в интересността винаги съм бил много, много впечатлен, защото в крайна сметка ние хората преминаваме през различни емоционални състояния, докато тук някакси това е константа, която наистина, пак казвам, винаги ме изненадва и ме изумява. И няма как да не те попитам, въпреки че ние вече го споменахме, но на първо място, както естествено го знаем и двамата с теб, тъй като аз немалко години съм живял на растителна храна. Ти си ни емблема. Но в крайна сметка на първо място е именно този закон за ненасилието, така наречения Ахимса. Ахимса, закон, да. И оттам нататък вече отиваме към храната и стремежа към това да бъдем в мир със себе си, с всички живи същества около нас. Ами... Как се обърна при теб точно от вегетарианството към пълното
веганство? Как ти така вметна на много накратко? Ами, разбирайки, че глобалната индустрия, за да придобиеш дори един кашкавал или сирене, което аз не казвам, че разбирам хората, които ги употребяват, защото това е, как да кажа, като едно наслагване, което вече е завзело поколения, нали? Но да кажем, че преди е нямало информация и хората са имали някаква линия, в която си живеят. И казват, това е най-хубавото сирене, това е най-хубавия кашкавал. Но времената леко се извъртат и вече много хора изнасят знания в дълбочина за полезното, ако не хапваш такива места. Например, много драстично онзи ден научих, че един тибетски учител е извадил някакво древно писание, където се казва, че истинските монаси, които са били вегани без да е съществувала още тази дума, то тогава според мен всеки истинен монах е бил такъв. Те казват, че там е описано, че млякото например носи името течна кръв. И аз направо падна, викам, това е много такова име. Ако го кажеш на един обикновен човек, той ще каже, той е сектант или нещо, той пък нещо откача. Обаче, защо ще е записано така? Защо някой ще го споменава? Значи има за какво. И от тук съда, че когато съм търсил информация чрез филмчета, клипчета, как глобалната индустрия произвежда дайно нещо, например, да кажем, че от 300 крави са сложени апаратите и им се взима млякото чрез апаратура. Не ръчно, както старите българи или някой селянин с 2 кравички. И там е споменато, че от самите движения, той не е и нежен апарат, аз съм виждал и на живо какво представлява, той наранява вимитата и те кървят. Аз се мъча по тази логика. Може би те са искали да кажат в това писание в дълбочина, но да кажем, че това е най-повърхностно, което аз съм си помислил. Оттам нещо ме докосна от думите на такива силни извадки, че наистина, за да не наранява живото същество, трябва наистина да не му правиш никакво насилие. Дори защо? Защото сега вече излиза тезата, че човек има този ензим за млякото, когато сме бебета, за да може да растем, нали, тогава. И може би и майчината кърма е на там има и духовна брънка, защото връзката още е една. Това е като телето и кравата, нали? Но ти вече си станал тук фитнес инструктор или някакъв и искаш още да цукаш. Малко е нереално, нали? И оттам истинското веганство, Жорка, аз винаги, тук имаме и клиенти, с които говориме, че това е израстване на вътрешно ниво. Не за здраве, за тяло, нали ще си в перфектна форма. Един монах е веган, за да има пълноценен мир. Насякъде. Той казва, аз не мога да нарана нещо, което не мога да го съжива. Лао Цзъ го е казал. Един ловец прострелва една птица, той я взима и казва, ти защо я уби? И ловец му казва, тя е моя. И посегнал да я вземе. Той казва, добре, но можеш ли да я съживиш?
Той се засмял, нали, подхилква се. Лао Цзъ прошепва нещо, птицата изважда стрелата, прошепва нещо и я пуска. Казва, че за всичко може да има прошка. Например, ако откраднеш, излъжеш, нещо направиш неправилно, може да има прошка от така наречената вселенска сила, от божественото, за това, че това е твое решение и си посегнал на нещо, което не е сътворено от Бог. Нали, ще взема двулевка или нещо ще открадна гумите на колата, ще излъжа, че утре ще дам парите. Това може, казват, нали, брадатите учители. Но ако посегнеш на нещо, което ти не си създал, а той отговаря, няма там вселенския бутуш рита здраво. Аз винаги казвам на някой, добре, хапвай. Нали? Той казва, аз ям само рибка. Добре, но тя не ли те гледа, не ли те вижда? Виждам, ама някой ми каза, че няма душа. Ама тя плува. Нали? Тя си плува. И просто душата израства. Истинското веганство трябва да разцъфне заради своята истинност. Не за нещо да те води. Тук влизат и много йога инструктори, които той казва, аз хапвам само такова. Ахимса, ти го спомена, нали? Ахимса. Но за да не влизам, нали, в конфронтация, защото ние тук, когато влезе човек и заговорим на такива теми, аз искам да бъде красиво дори спора, защото да няма едно притискане. Ти как си мислоядец, нали? Аз го питам, нали, добре, чувстваш ли се добре? Ще имаш време, може би ще станеш, ще спреш да ядеш плът. Той казва, може и да не спреме, добре, няма проблем, има живот, цикъла се върти, нали? Това е самсара, цикъла живот и смърт. После парк, за да се учим. Но в интерес на истината, само да се върна пак назад, имах много неразбиране от моите колеги в армията за всичко това. Мисля, трябва да имаш много силен дух, да не се поддадеш на присмех, на разни базици, макар че те знаеха, че аз съм по-силен във всяко едно отношение и съм го показал някой път нарочно, за да прекъсна нишката. Но това е истинския мир. Защото, нали, казват, лесно е да си йога в планината, когато всичко ти е готино. Птички пеят, има си хубава къщичка, ручейче и ти си седнал и си омкаш. Обаче, нека да го покажем, нали, в по-такива ситуации. В интерес на истината, Жорка, когато искаха за това заведение, искам да отбележа, че ни помогнаха буддийски монаси. Аз това не съм го знал в интерес. Това е най-интересното. Сега направо ще останеш учуден. Значи, те казват така, щом е за състраданието, ние ви даваме помощ, като парична, без да търсим нищо, само за да откриете Loving Hut, където вие чрез храна ще показвате състраданието. И ние казваме, те са от Тайван. Знаеш, аз даже не съм ходил, но знам, че е далече. Тайван. И те казват, добре, но задават въпроса, къде ще бъде Loving Hut. Защото много Loving Hut-ове по света са направени на готини места. Например, в австрийския е до някакво езеро, до Алпите. И така нататък, но на много готини места се избират самите хора или ученици на учителя да направят Loving Hut. Когато ни попитаха нас, аз им казах, че ще бъде
на най-сивото място в България. Казвам, ще бъде като сякаш искам да я направя, но сякаш е в адово ниво. И уния чак не ми отговарят. И аз викам, тия сигурно се отказаха. И те казват, добре, може ли да ми кажеш град? И аз сега, нали, искам да също, нали, да се извиня, че не свързвам София с адово ниво. Той е също много красив български град, но от местата, където са построени другите, спрямо сивотата, която все пак всеки знае, когато каже София, аз съм от Карлово, и всеки карловец казва, че ще ходи в София само да си подписва някакви документи, защото не иска да стои там. Нали? Но това е вече затворен кръг. Да се върнем на това, че когато им описах мястото, където ще е Лавен хът, те ме попитаха много силния въпрос, който тогава много направо се вцепених. Готов ли си със семейството си да работиш и да умреш на това място за тая мисия, която поемаш? Това така в прав текст си го задаваха този въпрос? Да, в прав текст. И аз казвам, защото казва, там ще е построено и ти там ще действаш. Те му питаха, имаш ли малко дете? Да, той вика, малката беше още бебе. Там, вика, сигурен ли си, че тя ще расте на мръсен въздух, както го описваш, на сивота, на павета, на асфалт, няма да вижда гористи местности, така както са Хималаите, нещо, Алпичките. И аз казвам, за момента, знаеш ли, Жорка, за една секунда се замислих. Обаче си ударих един вътрешен шамар. Луп. И казвам, ти нали искаш да следваш духа? Нещо много мислиш. И казвам, да. И те му питат, кое да? Ами там, ако трябва ще умра, викам, в София, на най-силото място. И един като разбра къде пък ще е Лавен хът на тука, и той казва, ма ти знаеш, че по статистика това е най-мръсното място в България. Викам, стига. Не е честно. Как можеш тук баш да дойдеш? И аз, тук ще съм. И после, един за да ми даде малко дух, защото все пак съвсем една брънка ме съкрушиха тези неща. Има един много готин български, той е като суфи учител, Перица Георгиев. Той е много готин и беше казал една негова мисъл, без да искам я прочитам. Прощавай, казва, светулката къде свети, в автомата или на светло? И аз разбрах мисълта. И Гери, викам, не се притеснявай, нали, съпругата ми. Каквото и да се случва с нас, трябва да знаеш, че ние помагаме на живите същества. Без да се, нали, не искам да звучи като сякаш сме някакви много какви си. Просто викам, ще правим истински продукти, ще радваме живите същества и ще им показваме, че няма да бъдат наранявани други същества заради тяхните вкусови рецептори. Това е много трудна задача, Краси. Много трудна, Жорка. Не, сега... е тежка, не е трудна. Аз някой път много... Слушам те и да, извинявай, ще прекъсвам, обаче много воля и сила вътрешна е необходима, за да влезеш и с семейството си, с детето си в това начинание, защото ние тук сега вече се намираме колко? 7-8 години по-късно. 8 вече тук, да. 8 година. 8. И който реши да дойде и да влезе, просто само от уханието на вкусната храна, която между другото е много важно и ние ще поговорим и за нея, няма как, е изключително разнообразна, защото пък Гери прави уникални авторски торти, десерти, да не говорим тук за кишовете, за пиците, за брауните, изобщо огромно разнообразие от храна. Трудно ли
беше в тези години? И то не само в минало време, ами сега в момента, имайки се предвид и последните години, какво и как се случваше? Моето сравнение, аз винаги го сравнявам, защото клиенти някой път ме питат за как сме, нали, как е тук, как сме. И аз го сравнявам винаги с малко в недуховен аспект ситуация, която е била шипка. Шипка и някой ще каже, ти пък къде отиде сега на шипка, нали? Но тук както Лавин Хът се бори за да устои на илюзорния свят, защото учителите казват и духовните лидери, като мъдреци, всеки, който е в този духовен аспект истинен, казва, че истинният свят тук е силен колкото илюзорния и затова двете капки Ин и Ян не е бялата по-голяма, да кажеш, доброто, нали, тук сега ще побеждава. Те са заедно. И винаги има една енергия, която слага повече бариери на истинните неща, за да прекрати това ти да се обърнеш към духа, към божественото, към дори да си ги потиснал да почнат да се възраждат в тебе добродетелите, малко по малко. Нали, всеки от нас има трески за дялка, не? Но едно е, ако спреш да наранява живо същество, Жорка. И аз, знаеш, искам да ти споделя, защото ти си ми повече от приятел, като брат си ми, че това наистина вече чувствам как разцъфва в мен. Аз не мога да понасям груби разговори, а съм бил в сфера, която там са брутални типове. Нали, това е един наемник, псуване, брякане, базикане с гаджета по улицата, без да се съобразява, нали, тя е с приятел или не, подхвърляне. Аз бях като монах там. И у нея се събазиках. Няма пиене, няма пушене. Действам си, бягам, гледам да съм първи, ям само растителна храна, минавам при състезания на ябълки и на орехи и на вода. Дето не вика куче марка. Айде сега ето кучета марка, но не мога да се слея с тяхната енергия. Но въпреки всичко запазвам моята. Това е много, много важно. Ето Ин и Ян, където трябва да си много коректен, да не ги обидиш, да не вмъкнат още неща, да ти се подиграват повече, да не те изключат от армията, да не те сложат в секта. Кажете, ето трябва да видим кой следва. Той е от бялото братство. Айде, чакай ти, какво става? Да ни нараняваш. Момент, спирам до тук с това да ти кажа една история, която теб ще развесели много. Наредили сме ще имаме стрелба и сме се наредили 100 човека към мишени. Ще ни гледат някакви генерали. И от нея вече казват, мишените се вдигат един път, за да ги видиш, падат и когато се вдигнат втори път, почвате. Първия път е само да ги фокусираш в далечината, на около 700 метра. Обаче, тъкмо се вдигат един път и падат и тъкмо онзи да каже стрелба, аз виждам в далечината едно куче върви пред мишените. Бездомно кученце, малко. Така са мандахерца, тънтара. И аз фърлям автомата и излизам пред всички автомати. Спрете, там има едно куче. И у нея почва да ми викат, махай се оттам, приготвяй се за стрелба, кой си ти? Всеки взе да ми вика от различни страни. Обаче аз даже и не ги чувам. Стоя и казвам, там има куче, не дейте да стреляте, ще го убиете. Махай се, простак, почват да ме обиждат, нали? Той е ненормален, махнете го от полигона. Обаче идват и ни да ме свалят и аз им казвам, махай се от тук, ще тръгна към мишените. И спрях стрелбата. Тръгнах да бягам
и подгоних кученцето, защото аз нямаше да мога да го хвана, защото работата стана сериозна на професионално ниво. Знаех, че последствията ще са много тежки и те бяха, но въпреки всичко изгоних самото животно. Мисълта на хората не бяха съсредоточени в това животно. Знаеш ли, това е тъжното. Ето, когато на какво ниво трябва да израства една душа, трябва винаги да си зорък във всяка една обстановка. Ако не го бях видял и аз, с този автомата щяха да го направят на решето. Някой ще каже, това кученце. Ти знаеш. Безмолвен съм. Не за нещо друго, защото аз знам, нали, някои неща, нали, говорили сме си много сме се смяли, бъзикали сме се, разказали сме така и по-пикантни истории. Нали, но да, бях сигурен, че докато си говорим и го правим, между другото, този запис, това предаване, ще ми кажеш някакви неща, които определено ще ме оставят така. Почти безмолвен, обаче ти надмина между другото очакванията ми. Ами то нали знаеш, когато стои някой пред тебе като брат така и ти винаги му споделяш много, казват от каймака, нали. Не само, нали, как си, сега ще ти разкажа една историка, но ти избираш от дървото върха от късната история. Я ми кажи, аз през годините виждам, между другото, доста известни хора, които идват да опитат храната на Ловин Хът. Каква част от тях се връщат, повтарят, потретват, идват, стават редовни клиенти? Да. Интересно е просто дали има някакъв по-скоро тренд, в който някакви хора идват тук просто защото е някаква мода, да кажем, напоследък в веганството, и до каква степен идват хора, които наистина искат да се обърнат внимание на себе си, защото и двамата знаем какви са ползите от, разбира се, разумното и здравословно веган хранене, защото, нали, има и другата крайност, когато едат се едни храни вегански, които по някакъв начин не може да ги наречем здравословно. То даже са много веган храните, но раздела здравословно и другото. Ами, Жорка, в интерес на истината, без да сме търсили, да кажем, че без да искат са ни намерили, намират ни артисти. Тъй като сме близо до Националната опера, идват много, почти всички известни, как да кажа, прима, барелини, даже не, защото този точно стил не е моя. Нали, може да слушам цигулка, да се отпусна, даже да си медитиркам на арфа или на нещо, но общо взето като опера не е моя стил. Но въпреки всичко, имаме много клиенти, които са оперни певци, прима барелини, артисти от театри, от киното и се връщат. Ти ме попита, връщат се, може би защото, разбирайки, че нашата, как да кажа, концепция е много по-странна от другите. Без добавени мазнини, много 90% от десерти без захар и направени, готвим пред тях. Не е скрита кухня да кажеш, то какво ми служи вътре, нали, нещо. Аз им споделям, докато им правя нещо, аз им споделям, слагам ви например майонеза от бадеми. И той, така ли, нали, но аз и това искам да изразя, не го правиме, за да си качим някакъв рейтинг. Просто това става спонтанно, като разговор, аз искам той да не стане приятел, не да ми подмоне, да вижда човешкото. Много е ценно това. Аз даже ми става тъжно някой като влезе, майка с дете или нещо и ме пита, може ли да ползвам туалетната, колко струва? Аз падам. Жорка, в Карлово
истинските момчета, хората, се възпитават да прекарат куц през пешеходна пътека. С това сме израснали. Да станем на старите, без да се замислям аз куцам ли да стана в трамвая или в метрото, дори да съм с патерици, аз ще стана на старата жена. Да нахрана някакво кученце, коям баничка, не да ме гледа то, а аз да не му отчупа. Да влезеш при мен да ме питаш, може ли да ползваш тоалетна и колко струва. Това е срамно. Аз им казвам, а вие как смеете да ме питате? Аз даже им казвам, как смеете да ме питате? Ето е тоалетната. Влизайте. Малко дете, момиченци от операта, няма къде да идиш. Или някой, 2 лева. Ще забогатее ли тая душа с 2 лева? Да взема за тоалетна. Аз се отклоних, защото темата искам наистина да изразя истинните неща. Това, което ето сега и малката така възпитавам, Жорка. Да. Знаеш ли кое е най-готино? Че някой ми казва, ти сигурен ли си, че тя като порасне ще бъде веган? И аз казвам така, специално за веган, защото тя от бебенци си е веган. Да. И е като Тарзан, катери са навсякъде, цялото нейно, например, цялото нейно училище, ако падне на легло за 1 седмица от някакъв вирус, тя един ден цъка, вечерта и с някаква температурка и на другия ден вика, гледаме, тя си играй. Викам, тя добре ли си? Да, добре съм. Значи какво става? Защо? Как няма да вярвам, че когато не вкарваш плътни животински продукти, които може би влияят на енергийния баланс и на тялото, вътре не само за другите и за органи и за неща, аз виждам пред мен пример и казвам, в нея така е посято семето, така съм го посял това семенце за веганството, но тя има разбирането защо вече, да не се наранява живо същество заради нея. И аз казвам така на хората, които ме питат. Тя може да тръгне с метали, може да смени всякакви приятели, може да пропуши, може и да попие, да ходи на партита. Но казвам, залагам главата си, че тя ще бъде веган докато диша. Те ме гледат. Викам, аз не ви говоря майтап. Ама така вика, такива думи не сме чули от никой. Няма и да чуете. Защото когато един човек разбира защо е веган и неговото дете е готино да върви по този път, защото няма да запази само тялото, а ще запази и душата. От този разговор толкова добре върви, че как ти кажа, аз имам предвид добре, защото наистина аз бях почти сигурен, че ще навлезем дълбоко в именно философската страна и идея на веганството, обаче наистина тръгнахме в много интересна посока. Някои от хората сега няма да не разберат, в по-късен етап най-вероятно да, пък това е вече въпрос на личен избор, защото аз ще споделя между другото набързо един пример и той е с моя баща, който е вегетарианец. Само, че и вече, не знам, 5-6-7 години ли станаха, загубих им бройката, защото те като станат повече годините и аз вече не помня. Обаче той реши да се направи, аз тогава бях също веган, майка ми също, не майка ми беше вегетарианка и той покрай нас така, гледайки личния пример, защото преди това, когато му говорих повече, той само такъв ме погледа и си му каза, ама стави си хапа муканката. Да, аз тогава не бях просто стигнал до момента, в който да осъзнае сам за себе си, че единственото, което мога да направя, да дам личен пример, нищо повече. Естествено, да. Да, какво беше? На сила може да вземеш, но не може да дадеш, нали? Да бъда по-кратък, за да мога да продължа да те слушам с интерес. Баща ми просто реши да си направи един експеримент, за 2 седмици да не ядеме сладко. Той ставаше сутрин, закусваше с вулканка, мезенца и така нататък, обед вечер. Той шаолинец направо е станал.
Той, експеримента му продължава и до ден днешен и той... До ден днешен? Да, той си вегетарианец беше, нали ти казвам, не знам колко години. И казва, не, аз не съм си дал, нали, някакъв обет или не съм си забранил, че ще ям. Ако ми се приеде много, да, ще го направя, обаче защо да го правя, като виждам, че се чувствам много добре. О, как? Нали? Да. То няма какво да кажеш повече, в такъв случай. Но както и да е, да. Това просто мен винаги ме впечатляло, защото единствено само, нали, може човек, когато дойде този вътрешен импулс, този стремеж да се случи. Защото каквото и да се говори, нито вегетарианството, нито веганството то е за всеки един човек, но тогава, когато той се почувства готов за това. Да. Точно. Се случи пак без насилие. Да. Да, защото аз в момента, примерно, съм вегетарианец. Много рядко ям животински продукти, нали, примерно кашкавал или сирене. Но някакси, като си помисля само как се чувствам, когато съм на растителна храна и то пълноценна растителна храна, то, както ти каза, няма нищо общо. Аз също, нали, знаеш, се занимавам с скално катерене, с спортно катерене. Аз когато се храня само с растителна като храна, дива коза. И то много умерено и много, по начин, по който знам, че трябва да го правя, преди че понякога се изкушавам и не го правя, дори често. Да, просто. Да ти кажа, тях съм те запомнил с едни големи соковисти склачки и с едни килограми марули, моркови разни и правиш уния сокови и даваш на хората и те са редат. Един даже малко прикаляваше, съм го запомнил, се нареди 6 пъти. Това като бяхме, ние като направихме, преди да отворите вие Loving Hut, направихме едно събитие, което беше, на много готино място. Веган изкушение. Да, много готина енергия имаше. Да. Над 200 души събрахме тогава. Супер беше. И точно тая енергия на чистота вътре и ти с тези соковисти склачки, всеки гледа как мяташ едни зеленчуци. Бяхме заедно двамата. Той на единия блендер, аз на другия. Много готино. Да, и всъщност имаш и соковисти склачки. Да, че си прав и сега като ми припомня. Виж как веднага човек си спомня как е. И пак точно това, че ние постоянно се променяме и минаваме през различни етапи от живота си, в които на мен това, което ме впечатлява, е това постоянство, което се случва при теб. Нали, в случай, защото си говорим с теб с Гери, ще направим един отделен разговор, в който много сериозно ще си поговорим специално за храните. Да ти кажа, Жорка, че за мен тя е по-големия воен от нас двамата. В интерес на истината, защо? Защото тя не че само е твоя зодия, нали, Козирог, тя е по финните неща. Аз съм по по-грубата част, нали, тук, но тя е по финните неща и е като някаква прабългарска конница на 100 места. Аз чак някой път се чудят, ти я знаеш каква е? Да. Викам, откъде? Тая нежна сламка има сили да се размандахерца на много позиции. Обаче е воен и аз направо наистина някой път вътрешно се прекланям пред нея. Така казвам, Гери, нали, тихичко в мене, просто ти си направо като някаква от тези, как да кажа, в будизма има такива силуети на ефирни същества, които няма за тях нещо, което да няма как да стане. Само някаква светлина и прави нещата. И така исках да ти го споделя, защото силата, за да издържиш 8 години, Жорка, в крайно веганство. Значи концепцията на Loving Hut-овете по света, те са 300, може би, в целия свят. Само на нас не разрешиха да сме различна кухня, каквато ние искаме. Значи почувстваха тук друга енергия в България. Може би заради духовния орнамент, който носи самата държава. Заради, може би, чувствате духа на тук, където е пребивавал и учителя Бейсън Дуно. И ни казаха, че не че сме по-специални, а ни казаха, че може да си направим, защото повечето Loving Hut-ове
са в стил много вкусна азиатска кухня. Но ние искахме да разграничим и веганството, както ти ми сподели преди малко, от здравословното веганство. Нали, защото един готин веган бургер с пържени картофки е много вкусен, но да изключим, например, пържените картофки и да заместим с нещо другичко, което е по-полезничко. Нали? Концепцията е без алкохол, без цигари. В България това е като нещо, нали, и много от чужденците казват, търсихме място, но повечето са комбинация между вегетарианство и веганство и някъде си пуши или си употребява алкохол. Но аз това не го взимам тяхното мнение, просто ние държим да е чисто място. Когато влезеш, ти сам, нали, сподели, че независимо, нали, съм пуснал някаква готина музичка като фон или нещо, дори и това да го няма, ти когато седнеш да чувстваш просто, че си на някакво много готино място, където има мир, наистина. Даже аз бях вече една моя шега е, когато влезеш с носа надолу, нали, тук да излезеш с лека ухайна усмивка. Нали, даже и да не е пълна до ушите, леко да се усмихнеш. Има клиенти, които влизаме в такова и аз се сещам сега, малко вада от Карловския лексикон. Прощавайте, госпожо, имате много готина блузка. Това е нещо елементарно, обаче тя, така ли, благодаря. Нали, още тона при благодаря, още не е както трябва, но още едно нещо, като и кажа, и наистина имате красива коса. И тя вече е край. Нали, нещо дребничко, за да... и от тук съда, че всяка положителна вибрация няма физичен закон, който да каже, че правиш нещо хубаво и да става нещо лошо. Значи, има някаква малка промяна, нали? Ако и аз се намуса срещу нея, каже, пък какво ми се цупи толкова, нали? Но не го правя, защо тя е клиент. Нали, някоя девиза, клиента трябва винаги, нали? Аз го правя, защото срещу мен стои човек. Може нещо да е разсърдило навънка, нали? Тебе или някой, може да си в някакъв тежък период. Аз съм длъжен да дам от себе си, за да ти дам една малка брънка щастие, нали, тук. Даже и да продължи да се цупи клиента, докато пие кафето, аз ще му дам от мене едно подаръче. Но не за нещо си пак го споделям, нали. Той да каже, те не ми дадоха там нещо. Не, това е... Просто докато пие кафето и още е намусен, когато му дам подаръка, той да знае вече, че аз го искам като приятел. Това е много... И много се радвам, че днес като ти споделих, че като влезе ти, искам наистина да идваш по-често. Не само, нали, ако трябва да направим нещо, ще го правим двамата, ти знаеш. Абсолютно. Но просто като човек носиш много готина енергия и аз се радвам, че сега може, нали, да бърбора разни неща, но най-важното е, че да чувствам като брат, разбираш ли, и си споделям. Но наистина на такова място споделиха, даже някога монасите ни предупредиха, които ни помогнаха, че може да ви е много трудно, не се казва, нали, не се отказвайте. Това е като сякаш казва да се дави някой и ти да виждаш, че не можеш да му помогнеш, но до последен дъх да търсиш да намериш пръчка. Казват, ако не можеш да плуваш, да можеш да му помогнеш, да виждаш и ти да викаш, аз не мога да плувам. Чао. Вика, борете се, нали? Много ни помагат, имаме много някой път трудности, които преминава самото място, защото пак казвам, когато си обграден от това, което най-много се търси, алкохол, цигари, истинните неща леко минават назад. Ние ги бутаме, нали? Пак. Но ние пак. И
те много ни помагат на 2-3 пъти, без да само когато им споделим, казват, идваме. Когато го открихме, обаче бяха пратили един монах, за да видим наистина нали сме открили лавен хът. Обаче, знаеш какво е готиното? Че той мирише на монах. Служил си някакви дегизировки да се прави на клиент, обаче, тъй като, нали, когато вървиш по тази пътека, ти имаш вече някакъв нюх за хората, както когато влизат тук, влизат някой път хора от строежите, които са майсторчета и работници, ама аз още, той не е с такива дрехи работни, още като му виждам излучването, като влиза, още отваря вратата и аз му казвам, прощавай майсторе, тук няма мръвки, да знаеш. И той, няма ли, ами това какво е? Това са викам от ядки кюфтета. И той затваря вратата. Това не е неговото, разбираш ли. Обаче е готин. Той има разбиране, затваря вратата. Тъй този монах влезе, нали, аз го познах. Влиза, сяда и си поръча на английски. Нали, те са също с дръпнати черти. И аз му казвам, здравей, братко, нали, на английски. И той тогава се усети и си призна, че и ни сподели, че идва за да провери. Не защото ни няма доверие, а защото на 2-3 пъти е имало такива случаи. Нали? Някои му приведат нещо, някаква помощ, той си купи някакво апартамент, без да иска така. Случайно. Вече знаеш за някои по-такива неща за лавен хът. Аз със сигурност първо ще науча още. Обаче, мисля, че поставихме една доста интересна основа и то много се радвам, че наистина започнахме от невидимото. Защото видимото и вкусното, то си го има. Всеки може да го опита. И с Гери, аз и преди да започнем да записваме, казах, че с нея ще направим едно отделно предаване, защото пък тя вече може да сподели изключително много знания за тия красоти там, които се случват в витрината и който иска наистина да види и да опита изключително вкусните, било то десерти или някои от другите ястия в ловен хът. Кажи ми адреса пак. Ние се намираме точно на Дондуков и Раковска. Да, това е... Значи аз точно адреса никога не съм го запомнил. Да ти кажа, никога не си представях, че ще съм тук. Сега вече като ми кажат кръстовището Раковски Дондуков, аз сяка съм роден тук. Интерес на истината. Да, и просто когато спомена Гери, нали, да споделя, че тя е човек, който твори на много нежен фон. Старай се клиента да ни каже средно положение. Не обича, наранява е средното положение. Примерно изяждаш торта и ако кажеш ми бива, нали, бива или добре е. Не, Гери не е с това, нали. Аз ще кажа, добре, нали. Ама това съм аз. Хареса ли? Добре, няма проблем. Обаче тя е като швейцарски часовник. Иска клиента да каже, беше много вкусно. И даже някой път идва при мен и вика, прощай, според тебе тази жена, за да остана доволна ли, ми каза така, викам. Не, тя виж, че цялата уста беше омазана с торта, викам. Тя я изяде, викам, като сякаш лапна един бомбон. И тя Гери почва да се смее тя. Но, нали, аз винаги хвърлям по нещо, за да развесела хората, защото даже... Това мога да го потвърдя на 100%, защото не веднъж съм бил свидетел как го правиш. Краси, знаеш какво? Много ми... Да, слушам. За онази случка, да не я казвам къде ти я споделих преди да почнем. Коя от всички, защото те бяха... Там, където една жена много е харесала и получил. Не. Добре. Някой друг път ти, ако искаш, го сподели. Това ще го споделя отделно, да. Знаеш ли, на мен
Това, което най-много ми... Не най-много, едно от нещата, които много ми хареса в този наш разговор днес, че може би е първото предаване. Не искам да обида никой от хората, с които съм си говорил до сега, но дали е заради място, дали е заради деня, дали е заради твоята компания. Обаче аз за първи път успях вече така, може би почти напълно да се отпусна и да си говори, да се споделям така, както примерно го правиш ти, може би, защото като някакъв личен пример. Това си е някакъв мой проблем. Аз те първо може би ще са... какво беше? Ще се шлифовам в воденето на такива разговори и предавания. Но защо го казах? Защото искам да ти благодаря, че се случи. И те първо ще се радвам да се виждаме и ти благодаря от сърце, че споделяш толкова наистина истински. То се усеща, когато и съм сигурен, че хората, които гледат или слушат, те усещат, че всичко, което го споделяме, го споделяш ти най-вече идва от сърцето, от преживяната опитност. Единствено само мога да пожелая Ловен Хът да става все по-силен, така ще го нарека. Да има все повече хора, които да ви радват. И, както ти казах, пожелавам ви все повече приятели. Да имате. Много ти благодаря. Много... Аз се радвам, че... Как да кажа, че мога да... Така стоя при тебе и споделих наистина много истинни неща. И искам наистина да призова зрителите много приятелски, даже да не казвам братски. Защото когато човек осъзнае, че всяка душа може да му е брат. Нали, да не живее само заради себе си, защото това става тъжно по някое време. Само заради себе си, гледа са ти, моето дете, моето семейство, моето куче, почваш да казваш моето. Тогава ти се затваряш и аз виждам промяна. Искам просто да им пожелая малко да поглеждат към всички същества. Просто така те самите ще почват и вътрешно да бъдат и по-усмихнати. В смисъл, аз съм бил много буен преди години, но самата тази енергия, която, да кажем пак тая дума, веган, живота ми дава, че аз се променям към тая истинност, една малка частица. И когато видя човек в бида, аз не го подминавам, даже и да е някаква дребна. Гълъби са събрали, аз хвана някакво семе, фърля им. Ма не го правя, защото ще получа точки от някъде или нещо, нали, за после, ако се кача на небето, там да ме чакат с медалите, нали, ангелите, ето ти медалче, това за гълъбчето, това е за една жена на пешеходната пътека. Нали? Призовавам просто много така искрено, истинно хората, които не слушат или даже тези, които не гледат и не слушат, да бъдем като едно. Нали, казват, бъдете едно, но не само когато се налага. Ти трябва да го чувстваш, като се разминава с всеки пешеходец. Че този човек, ако паднеш, той ще те вдигне. Дори да е с версаче, с фрак, а ти да си санцук, скъсан, удърпан. Когато видиш някой на дъжда, а си с скъпо яки от 100 лева, някакво сираче или някакво дете, жена, намитни я. Яки 100 лева. Ти имаш, тя няма. И аз затова казвам, бъди веган и прави мир. Благодаря ти. И аз също. Краси, Ловен Хът. До нови срещи в другата реалност. Оставете коментар към видеото, абонирайте се, ако имате желание, и до следващия епизод. Благодаря.